Честита победа. Първо, изключително драматичен двубой. Коментарът за мача първо. Благодаря. Бих казал, че и драматичен, и фартен двубой. Аз съм безкрайно щастлив, че успяхме да победим. Наистина излязохме от много трудна ситуация. След като ни отбелязаха гол, намерихме сили и се постарахме и обърнахме резултата. На какво давате това, че успяхте в самия край, след като на два пъти заставахте в резултата, все пак да стигнете до трети точки? Еми, отдавам го на това, че сме много здрав колектив. И момчета осъзнаха, че няма какво да губим и се постарахме да направим всичко възможно да спечелим мача. Изравнихте по точки лидера Царско село, докъде може да стигне по море? Аз още в самото начало казах, че ние се стараеме да се развиваме и индивидуално като футболисти, и като отбор. Колкото повече точки имаме и отиваме по-напред в класирането, толкова по-добре за нас. Възможно ли е по море да бъде една от приятните изненади на втора лига и отбореш се за оцеляване отбор през миналия сезон? Сега евентуално бараш или влизане в първа? Не обичам да се изхвърлям, не обичам силните приказки. Ние се тренираме здраво. Имаме се цели, които си гоним. Както ви казах преди малко, целта ни е да се развиваме като отбор, каквото стане. А като класиране имате ли някакви поставени цели? Нямаме поставени цели. Казах ви, колкото повече печелим точки, толкова повече ще се качим в класирането и това е добре за нас. Да, и аз благодаря.